хито е ден Стимба на Питбол и Кеша. А точно Кеш пари получават като награда у нези, при които кацне късмета в играта на Виза. Всяка седмица, дори и тази кратката, трима от вас ще са с награда по 100 лева кеш всеки. Това може да си точно ти, защото всяка твоя покупка с Виза, регистрирана до 25 май, може да ти спечели награда от 100 лева. Просто ползвай карта Виза на посттерминала в обекти, а също и когато пазаруваш в български сайтове с кредитни или дебитни карти Виза и после регистрира уникалния номер на покупката си на сайта radiofresh.bg/Виза. Така се играе и така се печели. Още музика за нас само след малко. Пътите ни в урагана на Антония, а след него той пък ще ни донесе един страхотен вези с нов трак. Така че, както се казва, stay tuned, защото само след малко вези ще бъде на живо тук при мен, за да представи новата си песен заедно с Дивна. Това е Радио Фреш. Това е Фреш на Добе Фел. Фреш. Твоя свеж била магазин в град Плевен. 25% намаление на охладено пилешко месо с Билакарт. Вземи на касата своите Билакарт. Бързо, лесно и напълно безплатно. Била, точно по моя вкус. Добър ден, за теб какво да бъде, миличко? Мама ме изпрати да купя краве сирене. Премерете ми около килограм. Но, каза да не, деликатеса с растителни мазнини. А да бъдем истинско краве мляко. Ние с Маргарина си го купуваме отделно. Добър съвет на майка си, предлагам ти. Милком, няма да съжалявате вкъщи. Млечни продукти. Милком. Вкус, вкус и нещо повече. Нещо повече. Днес едно на 68 деца развива аутизъм. 50% от децата с аутизъм не могат да говорят. Ранното откриване и използването на успешни подходи в терапията интервенция, които дават резултат. Международна конференция по аутизъм. Май 2014. Организатор Фундация Карлидон. С 18 годишен опит в подкрепата на децата с специални нужди и семейства.